Добро утро от ден 2 в Куала Лумпур. Отиваме към така известните Бато пещери, Бато Кейвс. И днес отново е дъждовно, но нищо да е. Такъв е сезон, какво да правим, така че ще снимам оттам. Ами вече сме в мола, не снимах нищо от пещерите Бато, ще кача няколко снимки или може би микс от видеа, които съм снимала за TikTok, да ги видите. Накратко, това, което стана е, че просто валеше супер силен дъжд. Отделно статуята, която е така като хайлайт на екскурзията и точно специално на пещерите Бато, реставрират я в момента. О, колко бързо стана! Вау! Изглежда мега вкусно. Така да, Георги тук ще дойде с храната. В момента сме в мола, в който бяхме вчера. Решихме да се върнем тук да ядем, защото ни е близо до хотела. Има страшно голям избор от фастфуд и от заведения. Все пак решихме да хапваме в Authentic Penang. Сега ще ви го покажа. Ето го Георги, вижте колко е жълт. Authentic Penang. И ето я и храната. Честно казвам, дори не знам как се казват нещата, не ги запомних, които си взехме. Това е бананово листо отдолу. Бананово листо. Но прилича на пата, много ли е толкова? Не. Много ми е люто на мене. Не е люто. Или малко люто е? Не, много е люто. Прилича на патай, но не е патай. Не ми харесва. Mirror, mirror on the wall, who's the cutest meow of them all? It's you! Вечерта избрахме да се разходим близо до тяхната известна Петалинг Стрит или по-точно около техния Централ Маркет, където има изключително много магазини и места за хранене. Да. 16. Да. Там може да се дадем по-близките хора. Стич! Ще ми го купиш ли? Да. Колко Той е струва? безплатно един стана. Но виж има и друг. Била Стич. Стич сърце. Sweet Pink. Ма това 50 рингита. 12. 52 той искаш? 52 да. Искаш ли го? Ми не знам. Бих искала да го видя как изглежда. Не може. Виж, това е фабричната. Да. Те са 52 играчки. И грам ги. Ето, това да видиш. Има ли го? Реално е сладък. Още нещо. Ето те са различни. Stitch Mood Series. Те са 5 различни стича просто. Гиглинг, да, това е като ключодържатели. Той това. Йорги ще ми купи Стич! Вижте тази капибара, вижте я сега. Капибара, капибара, капибара. Писаш много е, виж. Те са... Виждаш ли? Да. Сградата, дето вчера не я видяхме заради облаците, колко яко. The next day. Добро утро, хора! Днес е ден 3 от нашето приключение. Също сме в Куала Лумпур. В момента сме на една автобусна гара, т.е. най-голямата, която е в Куала Лумпур, и си чакаме автобуса за Ипох. Така че днес сменяме локацията. Но проблемът е там, че автобусът ни закъснява. И всички останали хора изглеждат супер спокойни, чилват си. Аз съм притеснена, защото не че гоним някакъв конкретен час, но има един темпъл, който искаме да видим в Ипох, който затваря в 2 часа, така че трябва да сме там със сигурност, преди това и да сме доставили багажите, защото
sudah berada di pintu 7 dengan keadaan segera. Просто няма как да влачим тези куфари с нас. Здрасти хора, пристигнахме в Ипох. Вече сме доста изморени. Автобусът ни много дълго време закъсня от Куала Лумпур за Ипох. И в момента пристигнахме в хотела, само си оставихме багажа, тъй като е доста рано още за чек-ин, има няколко часа. И сега ще се опитаме да хванем един темпъл, който работи до 2. Най-вероятно няма да го хванем, но поне да успеем да го видим отвън. Стигнахме до храма, не съм точно сигурна как се произнася името, така че ще го изпиша ето тук. До сега бяхме вътре, защото супер много бързахме, тъй като влязохме 15 минути преди да затвори. Даже ни затвориха и човека излезе да ни отключи, тъй като вратата беше заключена. Но сега ще поседим малко в градината и ще се опитаме да си направим снимки, защото изглежда невероятно красиво. Не можа да ви покажа отвътре, но вижте отвън колко е яко. В езерцето е пълно с риби. Сампо Тонг Темпъл, това е най-стария и най-известният пещерен будистки храм в Ипох, открит от китайски монах през 1890 година, който открил пещерата и я е използвал за медитация повече от 20 години, преди да бъде развит по-късно в храм през 1950. Името всъщност означава пещера на тройните съкровища, символична за трите основни елемента в будизма – Буда, учението и монашеската общност. Мале хора! Вау, вау, вау! Много е красиво. Уникално е. Не знам дали съм виждала нещо. Просто семействата от архитектурата на този храм, примесено с естествената красота на скалите, на цялата растителност, която има. От другата страна, във вътрешността на храма имаше лияни, много красиво беше. Ако искате да видите повече отвътре, може да ме последвате в TikTok, защото там ще съм качила вече и кадри, както и в Instagram, най-вероятно ще има снимки оттам. Беше просто невероятно. Но и външната част на храма по нищо не отстъпва на това, което беше вътре. Великолепно е. Ето тук даже си има и рекичка с мостче. Много хора казваха за Ипох, че не си заслужава да се дойде. Много други пък казваха, не трябва да го пропускате, защото е hidden gem. И аз до последно се колебаех дали да дойдем до Ипох или не. И вече, когато започвах да буквам лека по лека настаняванията в различните градове, реших, знаеш ли какво, ще дам шанс на Ипох. Разгледах много снимки, разгледах локациите и ми изглеждаше наистина много красиво. И си казах, трябва да се дойда. И съм много щастлива, че го направих. Защото несъмнено това е скрито диамантче в маршрута на Малайзия, което трябва да се види. О, хора, колко се изплаших. Защото въобще не го видях това кученце, че е тук. И се стреснах. Озовахме се в друг темпъл, който също е много красив. Има много интересни фигури. Отново китайски стил. Огромна статуя. Честно казано, въобще не съм запозната с техните богове, но храмовете са им много цветни, много интересни. Но жегата ме убива, вързах си косата, защото усещам, че съм вир вода вече. Това е техния бог на любовта, при когото решихме да си напишем и нашите имена и по този начин да запечатаме още повече любовта си. Това е храмът на небето в съседство до този, който вече ви показах. Изграден е във Варовикова пещера, част от архитектурата е украсена с традиционни китайски статуи и релефи. Той е доста по-цветен и с много по-ярки декорации в сравнение с другите околни пещерни храмове. Доста по-спокоен и често по-малко посещаван от туристи, което го прави чудесно за медитация и тишина. И ако искате да се докоснете до по-дивата част, навсякъде в този район може да видите други пещерни храмове.
защото той е част от Cave Temple Trail или маршрута на пещерните храмове, където може да посетите няколко храма в един район, всички които са исторически забележителности и се намират в Варовикови пещери. Много ме кефи Георги, който вижда, че това е пещерата на змиите и е такъв, хайде да влезем и директно си влиза. Така че, ако ни охапе змия, аз искам да го документирам. Тя наистина е много малка. Добре. Но изглежда като зъби на змия, заради това се казва така, според мен. Вижда се къде изглежда точно като на пепелянка. Може. Важното е, че няма истински змии, че тогава щеше да е проблем. Ще се качим ето на такава лодка, където я има на билборда. Записахме се, но в момента има време за чакане, така че ни казаха след 1 час да дойдем да си платим, защото тогава ще има свободна лодка. Сега в момента няма. Като те са 2 езера, ние се записахме за второто. Скалите са много интересни обаче. Може да свинчета къде са ги сложили, да не могат да избягат. Да. Поредното приключение за това. Right, meet yourself comfort. No crocodiles. No crocodile. No crocodile. Right. Ето на такива места им се казват Hidden World, скрит свят, защото се достига само чрез лодка, както видяхте, през този тъмен тунел, който ни отведе от другата страна на езерото, затворено от стръмни варовикови стени, но въпреки това гледките са просто спиращи дъха. Някак цялото това изживяване и минаването през тунела го прави по-скоро приключенско, сякаш навлизаш в своеобразен тайнствен свят на природата и е наистина забележително. Ако този тип видеа са ви интересни, ще се радвам да оставите коментар долу под видеото и да се абонирате за канала ми. Много се надявам контента, който качвам, да ви е интересен и вълнуващ, защото за мен представлява голямо удоволствие да го снимам, така че ще се видим в следващото видео. До скоро!